братя и сестри, днеска искам да направим един лайв, който Бога да се молиме един на друг, за да оздравееме. Така казва Господ Бог на силите, където да съм аз и вие там бъдете. Братя и сестри, искаме, много нужди има. Наистина, има някои неща помежду нас се случват, обаче Бог е добър и верен, който да ни дава винаги изходен път, да обичаме Бога и да ходим по неговите пътеки и чрез Неговото Слово. Нека тази заран да даваме цялата слава на нашия Господ Исус, да го търсиме с цялото си сърце, с цялата си душа, с целия си ум. Бъдете благословени, братя и сестри, искаме да се помолиме тази заран, днеска неделя, да отдаваме цялата слава и чест и почит на нашия Татко Исус, защото Той заслужава. Ние хората винаги бъркаме понякога, някои неща стават, но Бог е силен. За всичко Бог е силен. Бог ще ни дава победа. Бог ще бъде винаги с нас, когато ние го търсим искрено. Нека да се помолиме, да даваме цялата слава на нашия Татко. Небесни Боже, ни те молиме за днеска. Бъди в нас, бъди винаги около нас, Татко. Ни те молиме за нашите братя и сестри, които са по лицето на земята, Боже. Ни те молиме за всяко едно семейство, за всяка отпаднала душа, Господи. Ако нещо нередно има, Боже, Ти чисти, Господи, Ти промени, Ти промисли за всичко, Господи. Ти знаеш, че ние искрено те търсиме. Ние искрено те желаеме, ние искаме да живееме един мирен живот с Тебе, Боже, защото от Тебе всичко зависи, Боже. Ти си Алфа и Омега, Ти си първият и последният, Ти си началото и края. Само славата се отдава на Тебе и радостта остава за нас, Боже. Промисли за всичко, Господи, за нас. Промисли за живота ни, за децата ни, за здравето ни. Помисли, Господи, за всичко, Господи, отдаваме Ти цялата слава и чест почит на Тебе, Господи. Изпълни ни с Твоя дух и истина, Господи, който са от Тебе, Господи, никога да не правиме човешки измислени неща, винаги да търсиме Теб и Твоето Слово, само Той да ни промени, Боже. Аз те моля, Боже, в тази заран, за моите братя и сестри, Господи, за служението, Господи, те моля. Аз те моля за всички моите братя да имат мир помежду си. Ако съм нещо съгрешил вчера в изказването си, където сме общували, нека да бъде простено, аз прощавам на всеки един. Ако съм наранил някого и те да ми прощат, ако наистина моите братя са наскърбени от Бога, нека да ми простят, защото неизбежно е човек, когато много говори, неизбежно е да не влиза греха. Обаче Бог е силен и праведен. Ние се молиме за нашите нужди, защото има много нужди. Хората са болни, хората са отчаяни, хората нямат пари, нямат здраве, а ние се играеме на шегички с нашия Татко. Боже, молиме Те да ни простиш, Исусе, защото много отпаднали хора идват. Ние не искаме да бъдат отпаднали чрез нашата ръка, Боже, чрез нашите знания, чрез нашите неща, а Ти да възстановиш всяко отпаднало сърце. Боже, ние Те молиме и аз Те моля, Господи, да промислиш за всичко, Господи. Аз Те моля за нашите братя, за отпадналите, Боже. Аз Те моля, Господи, да възстановиш отпадналата Давидова скиния, Господи, защото си казал така: където съм аз и Вие бъдете, търсете лицето ми, бъдете винаги с мене, искайте в моето име, аз ще ви дам. Ние искаме, Боже, единство Божие, любов Божия в Тебе, Господи, в името на Исус Христос. И го искаме, Боже, от сърце и от душа го искаме и го желаеме. Желаеме го, Господи, в името на Исус. Ние Те молиме, Боже, слава и чест и почит да бъде на Тебе, на Твоето Слово, Господи. Ти си добър и свят, Боже, промисли за всичко, Господи. Ти си най-добрият, най-прекрасният Господ Бог, който прави чудеса и знамения всеки път в живота ни. Ние сме повярвали чрез Тебе, ние държиме истината чрез Теб и чрез Твоето Слово, Господи.
Аз те моля за всеки един отпаднал, за всяка една скъпоценна душа пред Тебе, Боже. Аз те моля за моите братя и сестри, Господи, които са болни, Боже, да ги целиш, Господи. В името на Исус те моля, Господи, от сърце и от душа. Аз те моля, Господи, Небесни Татко, направи свръхестествени неща в животите ни, Господи, промисли за всичко, Господи. Ти си добър и свят, Ти си благ, Господи. Нашата вяра да бъде считана за Тебе, Боже, Твоето Слово, Господи. Ние те молиме, Боже, направи така, Ти каквито искаш, ние такива да бъдем послушни, да бъдем смирени, да бъдем верни на Тебе, Боже. Отдавам Ти цялата слава и чест и почит тази заран, Боже, защото Ти заслужаваш, Татко. Ти заслужаваш. Ние хората бъркаме. Обаче Ти не бъркаш, Ти не водиш, Ти не ръководиш. Ти си през цялото време с нас и ние го вярваме в това и вярваме в Словото Ти, в Твоите обещания. Ние вярваме, Боже, в името на Исус, че Ти винаги правиш добри неща в животите ни, че подкрепваш семействата ни, децата ни, животите ни, че ни дава здраве. Аз те моля, дай здраве на моите братя. Ако се нуждаят от работа, дай им работа, Боже. Ако се нуждаят от първата любов и първите дела, дай им, Господи. Това се чита и за нас, Господи, в името на Исус. Ние те молиме, Господи, в името на Исус, тази зарани Ти благодарим и отдаваме Ти цялата слава и чест и почит само на Тебе, Боже. Ти си достоен и верен и скъпоценен Господ Бог, който правиш несравнимо повече от това, което искаме и мислиме, Боже. Научи ни на Твоите пътеки, научи ни на Твоята сила, научи ни в най-добрите неща, да прощаваме, да се обичаме, да бъдем единни. Аз Ти благодаря тази заран за всичко, Господи, който го правиш. Слава и чест и помазание само на Тебе, Боже. В името на Исус и Те благодарим, Татко. Благодарим Ти за всичко. Слава и чест и почит. Ние Ти благодарим. Твоята хвала, за Тебе хвала да бъде, Боже. Само за Тебе хвала да бъде, Татко. Аз Ти благодаря, Господи, за живота ми. Аз Ти благодаря за това, което Ти ме държиш. Ти ме водиш, Ти ме ръководиш, Боже. Понякога има някои неща, обаче Ти си силен и мощен. Да ни насърчиш, да ни наставляваш чрез Словото Ти, чрез живота, който нашите братя са ги правили. Тези истинските хора, вдъхновението идва от Словото на човека. Боже, аз Ти благодаря, Господи, за Словото Ти. Благодаря Ти за всичко, Господи, което правиш за нас в животите ни. Изпълни ни с Твоята сила, с Твоя дух. Дай ни любов, Боже, да се обичаме. Дай ни любов, който да Те търсиме. Дай ни такава любов, който да прощаваме. Само Ти можеш да направиш тези неща, Татко Исусе. Аз Те моля, Боже, промисли за всички неща, които идват. Дай ни вяра в нас, да живееме достоен и верен живот пред Тебе, Боже. Пред Тебе, Господи, да живееме такъв живот, какъвто Ти искаш, а не ние каквото искаме. Аз Ти благодаря, Татко, за тази сутрин, за тази заран, Господи, в името на Исус. Слава и чест и почит и Ти благодариме, Господи. Слава на Тебе, Боже. В името на Исус. Благодаря. Амин, амин, братя и сестри. Бъдете благословени от Господа. В името на Исус Христос.